Добър вечер. На 18 ноември вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от първия работен ден. 10 015 лева са средствата, които бяха събрани по време на традиционния есенен благотворителен бал, организиран от Панагюрския Лайонс клуб. Събитието се състоя на 16 ноември в хотел Каменград. Със средствата ще бъде подпомогнато лечението на хора с зрителни проблеми. От 19 до 29 ноември ще се изплащат стипендите и еднократното финансово подпомагане на деца с изявени дарби от община Панагюрище, които са кандидатствали и са одобрени от комисията. Средствата ще се получават от родител или настойник срещу представен документ за самоличност в сградата на община Панагюрище. На 21 ноември, Международен ден за борба с тютюнопушенето, от 9.30 до 12.30 часа в многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал ще се проведат прегледи при пулмолог от лечебното заведение. Лекарят-специалист ще извърши спирометрия, функционално изследване на дишането, което ще бъде насочено към дългогодишни пушачи, желаещи да се справят с вредния си навик. Фирма Fire OD със собственик Христо Дораков е получила покана за участие в топ-класацията на Financial Times FT1000. Същевременно в информационната система за управление и наблюдение на средствата от Европейският съюз бе публикуван списък с резултатите от класиране по процедура за подобряване на производствения капацитет в малките и средни предприятия. В категория малки предприятия Fire OD е на 11-то място от 21 компании, чието проекти ще получат финансиране. От 13 до 15 ноември учители и ученици от село Нешо Бончев посетиха Националната професионална гимназия по прецизна техника и оптика Ломоносов по национална програма «Иновации в действие». По време на посещението те обмениха идеи и опит и се запознаха с учебния процес в професионалната гимназия. Панагюрският Павароти, гласовитият и колоритен Никола Скачков днес празнува 80 годишнината си. Той го прави по най-логичния начин с концерт в читалището, който тече в този момент. Под наслова «Живот с песен» той е подготвил за панагюрската публика най-хубавите си песни. Екипът на Панагюрска информационна агенция му пожелава здраве и дълголетие. Такива бяха новините на 18 ноември, уважаеми дами и господа. Разделяме се с пожеланието за спокойна вечер.